EBA Expo с милиарди доларови си търговски обем, с широк кръг от посетители от над 100 страни е шанс за производителите на матраци от цял свят. Тук има участници на висококачествени технологични машини и материали за производство на матраци от много страни. На това изложение производителите на матраци ще бъдат запознати с много нови технологии, широка гама от компоненти и помощни материали в производство на матраци, които ще имат възможността да се доставят при най-добри и изгодни условия. От друга страна, участниците в изложението ще имат възможността да се запознаят с много нови лица, крупни производители на матраци от цял свят. И аз ви каня на това пълно с изненада изложение, което ще се състои между 28 септември и 1 октомври в залите на Експо Център, Стамбул.